Днес в сутрешния блок по BTV гледам две нещастни женички, на външен вид са жени. Все още в България мога да кажем са жени и водещия на външен вид е мъж. Доколко чувам от новите мъже, в тези големи телевизии вече, както в Великобритания, над средно ниво, трябва да си обратен. Тези две женички са лесбийки. Тук ще говоря както си искам. Водещия най-вероятно е педал или педерас. По български ще говоря. Защото аз не мога да разбера вас, педерасите. Насякъде развявате, че сте педали. На български е педерас-педал. Ние сме в България и аз искам да говоря на български. Нито искам да го наричам гей, ЛГБТИ, МГБТИ, те ми измислиха и български език. Те са си педали. И вие сте горди от това. Що ме докладвате? Кажи, аз съм педерас. В България. Къде иска си гей? В Англия. Тук си обикновен педал. Те са лесбийки. Какво значи лесбийки? Две лесбийки обясняват, едва ли не плачейки, колко са невинни, как добре възпитават две деца. Аз нямам представа. Били са женени ли? Преди това омъжени ли? Но как имат тези деца? Инвитро ли станало? Имали са преди той мъж? Викнали са някой да ги оплодили? Извън семейно, извън брачно. Някаква магия е станала, но знам едно, че тези двете няма как и двете да са майки, за бащи нито една не може да е. Физиологично, биологично, нито една от тези двете не може да е баща. Защото трябва сперматозоид и яйцеклетка. Двете могат да имат яйцеклетки, но сперматозоиди няма. От някъде трябва да дойде. Или им натикан външно. Или са чукали с някой. И са родили, или са осиновили от някъде. Някои дете в България. Те двете. По презумпция те наричат, че са семейство. Те натякват на децата си, че са семейство. Признават си по BTV, че са семейство. Но за тях преследване няма. В България семейство между лесбийки и педераси няма. Закон. Вместо да ги арестуват, че влияят психически на тези две деца, тези двете хубавици, или двамата, не знам кой къв е, едва ли не плачат с водещия в BTV. И питам аз, който с полицай, който ще се осмили да каже нещо против тях, те ще ги изядат. Предстои на децата да говорят с закрила на детето или социалните, как се държат в къщи, тези двете. Двама ли са? Две ли са? Виждате ли идиотията? Аз не съм идиот. Как да ги наричеш? Това е идиотия. Това е шизофрения. Това е психопатия. Да ми обясни тя, примерно, че едната е че са семейство. Как станахте семейство, бе? Имате деца. Вие не може да имате деца двете. Няма как да стане. Защото едната няма сперматозоиди. Каквато и пластика да ви направят, каквото и да ви отрежат, каквото и да ви присъдят, не може да произведете сперматозоиди. Бе. Не могат тези двете да възпроизведат сперматозоиди. Трябва мъж. Все още. Трябва. Тези двете не могат да имат едно дете общо. Няма как да стане. Фактите са на моя страна. Отделя къде ще ги наричаме семейство. И това е нарушение на закона. Друго, те наглеци. Щях да питам, коя е тази социална или социален работник, който ще каже да, тези деца не са възпитавани добре. Предварително по BTV си заплашен, който и да е, че ти ще си нарушил човешките им права. И те наглите накрая казват, че ако не станем всички такива,
България няма да тръгне напред. Ви представяте ли си каква олигофрения? Значи, ако всички станат лесбийки и педераси, България ще върви с 300 напред. Но ако не сме, ако сме семейство, защото те, за да имат тези деца, трябва да има и някакъв мъж някъде. По веригата, бе. Дали в спермобанка са дали нещо, но те искат да го ползват като така. Те двете, за да са лесбийки, те мразят мъжете, бе. Те не харесват мъже. Защото не харесват мъже, те са лесбийки. Елементарно. Защото ако харесваха мъже, нямаше да са лесбийки. Питам аз в задачата. Те казват, децата ни сами пожелаха да дойдат на парада. Как сами? Те живеят с лесбийки, къде да отидат? Друго гледам ги, доста са пораснали дечицата. Питам във вас, като трезво мислещи, ако не сте идиоти, вече всичките, как тая... Те са социализирали правилно децата си. Как като отиде това дете на градина е ходило, на училище най-вероятно тръгват. Как като отиде те двете да вземат децата, или някоя от двете, как обясняват, че бащата на онова дете има пишка, например, като момченцето. Какво му обясняват? Що? Що? Как изглежда този баща? На 99,9% са мъж и жена там, дето ходят. Как тези двете, що са различни? Как обясняват, примерно, утре по биология ще учат, примерно, че мъжете произвеждат сперматозоиди, жените яйцеклетки и става дете. Как ще обяснят с двете яйцеклетки, тези двете, как са натикали сперматозоид на едната? Защото те двете няма как да са и двете майки, пък за бащи няма въпрос да дума да става. Едната каква го играе? Тя е баща, колко тя съм баща там. Толкова. Едната е майка, колко тя съм майка, защото тя не мога да го родят двете. Детето. Няма как да стане. Или тя го ражда, ината фащат го, натикват го на другата от дупката и говорят. Двойно раждане. Някаква шизофрения, олигофрения. И това ми го обясняват постоянно навсякъде, че това е нормално. И ако ти си на моето мнение, си заклеймен като расист, хомофоб, сексист, всякакъв ще те нарекат. Че аз казвам биологичните закони, по които и тези двете лесбийки са станали хора. От някъде. От чеп са излезли. От ташат са излезли. Не са излезли от друго място. Няма отде да излязат. Лабораторно още не са правят. Мъжът присъствал някак си. Как те обясняват на детето, на въпроса на детето, кой ми е баща? Кой ще му каже тя? Как излезете? На едната от езика, от пръстчетата, от краставица, от вибратор, от банан, от какво? Как бе? Как стана? Какво обясняват тези нормалните, децата им ще ли да бъдат нормални? Как ще му обясни той нещо, питам аз. Какво ще му каже? Какво ще му каже? Освен да му обясни, че може да си обратен, че може момченцето един ден да роди през газа си, като някой му го натика, момиченцето да стане като майките си или като бащите си. Аз не знам какви са. Кой ще ми даде определение тези какви са? Коя е бащата, коя е майката? Две майки може ли да има? Каква е тая идиотия, бе? Който и семейство? Хората ни шизофренясват, хората ни правят на идиоти и ние са съгласени. И никой не казва нищо, защото ако кажеш, ще те уволнят. Ще ти спрат заплатата, ще изтрият канала и докато ти си викаш няма стане, 50% от децата са готови в България. Станали обратни. Да. Или момченца ми казаха, от 20 момичета дето учат, той е бил един, от 20 10 са лесбийки без да са бани, 4-5 са
кученца, котенца, всичките са такива, кажи го де, феминистки, трите върли и две има полунормални от 20. 18 щета. Защото те не влияят, бе. Не, те не влияят лошо на децата. Не. Те обясняват, че тези двете могат да направят дете. Не, не могат да направят дете. Вие идиоти ли сте? Аз не съм идиот. От език, бебе, не става. От вибратор, какво искат да си навират? Защото те си навират. И вие нали си представяте, случайно дечицата ще влязат. Случайно и гледат дечките майчици или бащички или са какви са там. Как си играйкат? Те могат да си играете при тях. Вие откъде знаете, като никой няма право да ги разпитва и да ги такова, те какво правят с децата си? Техни ли са децата? Кой ги направи? Как ги направи? Те има много такива двойки, дете доказано, че ги ползват за други работи. Там е табу. Там са най-умните. Педерастите са най-умните. Вие да чухте някъде за педераст, по-ревниви и по-долни от тях няма. Там такива скандали става. Чудеса! Лесбийките са най-мръсното нещо. Но ти там не мога да кажеш такова нещо. Бе. Те са там мед и масло, рози, светя, любов цъфти. Нали видяхте тротинетчо? Тротинетка ли? Какъв е? Що за изверг е това нещо? Това същество. Той е вече усъкатил, то е правилно. Няма пишка, има дупка. Там лекарите са помогнали много. Вие така ли искате да са нашите деца? Вие идиоти ли сте да ги гледате те, че едва ли не плачете с тях? Вашите деца в момента всичките се обработват от тези неща. Оня ден гледам по нова телевизия, вече не само по Fox и по Fox Live, дето играе оня полицаи са едни, Касъл дето играеше и черния, черен ли, бял ли, какъв е, не го знам, как се целува с един по нова телевизия. Вече навсякъде трябва да има такива. И тея са майки и бащи. Някой да ми обясни как става той нещо. Ако те ми обяснят, както в Африка има един ги беше затворил и казва, шибате са тука, един като роди от вас. Тука вътре, без намеса на медицина или на нещо друго, признаваме гей браковете, признаваме всичко. Педерастските бракове. Вие идиоти ли сте? Идиоти ли искат да станат децата? Искате ли децата ви да са такива? Какво могат да им говорят те? Как ще им обяснят кой бащата, бе? Или кой майката? Те зато искат родител едно, родител две. Но биологично как стана, бе? Булки дърти пастърми. Как стана, бе? Как ти забременя? Откъде забременя? Ако си го родила ти, те може да са го родили те. Те може да са им ги дали. Защото на Запад е така, вземат от нормалните и ги дават на тея, за да станат още по-нормални. Представете ли си го? На къде наводят? Казах ли ви аз какво ще стане след той насилие там? Почнаха те да ги варят. Всичките ще изварят сега двама мъже. Кой разреши тези дечките да живеят на семейни начала и да се възпитават тези деца? Кой го разреши, като е забранено в България? Кой бе? Що не ги преследва закона? Тях не може. Тях не. Те са най-добрите, те са най-умните, те са най-красивите. Всички ние други, особено бели хетеросексуални мъже, нищо не става. Сега един мой приятел ми прикава в Щатите, какъв си като пол. Мъж, жена или, как беше това, транс, или не знаеш. Няма бял мъж, хетеросексуален. Не знам. И ти за да нямаш проблеми, пишеш не знам. Ти не знаеш къв си, бе. Съединени американски щати, бе. Вие до там не искате да стигнем, бе, хора. Ма тото е по-брутално от всякакви войни. По крайни, зато крайни, както те прикажат, че те спасят, те ми обясняват, че тези двете може да имат дете. Ината да е бащата. Или дори да не е бащата, както я се нарича, че те могат от две жени или от двама мъже да излезе дете. Дори те някой някъде ги направил по нормалния начин. Идиоти ли сте? Докато правят на идиоти,
децата ни заминаха. Заминаха употребявам. И ще става все по-брутално, ако всички седите на задниците си и нищо ни казвате. Няма да се размине на никой, запомнете го. Те са нагли, брутални, по-брутални същества няма. Те не случайно тях избират в телевизиите. При тях скуполи няма. Те мразят. Мразят нормалните. Щото са станали ненормални, щото са родили такива. А те ни го налагат, че те са най-добрите и ние да се чувстваме виновни, че сме нормални. Не, аз няма да се почувствам никога виновен, че съм нормален. И ще продължавам да лая. Чао!